gelsin. Kolegi. Ha. Thank you.
Sou, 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 sou
Anita. Ay, necesito. Llama a tu ego, a la par y la ilusión. Bravo, bravo. И така, един поздрав специално за нашия приятел, за нашия брат, за Камил Гагата специално, който е виновника днес към примата, да бъда тук. Да е жив и здрав цялото му семейство и желая на нашия брат да е жив и здрав и много късмет в живота. И 150 години перекет напред, Гага, да се живи да фарка ваш. Съседа, народна, Георгия от Анатолий Радоев. Thank you.
Thank you.
Oh!
Thank you.
Gelin de damat buyursun ağlayan. Hepimizden şarkı bandına okuyalım.